да общувам с природата, а? За градско момче сред природата всичко странно изглежда сега. В кално поточе без хамбургер сочен навярно ще ям трева. Телефон няма, интернет, само мухи навред. Удобствата вече ги няма. Има птички кресливи и пикови диви. С природата тук сме двама. Покрай мен само флора и фауна. Тишина и небе и море. Дори не разбирам от горски цветя, но изглежда разбират ме те. Какво е растение, виждам сега имената им без да зная. И ето ме тук на късмета на пук, на природата точно в края. В края, в края. Обичам природата. И ние те обичаме, Билфорд.